Здравейте хора, тук е Bucketcraft BG и днес ще играем Hide and Seek в един много як сървър. Доста як. Тук съм изключил плеерите, сега ще има много плеери. Да. Като цяло, сега тук наспавам са тия шматки. Ще идем на Hide and Seek. Не паркава. Skywars ли това? Това е Skywars. Сори. Става мачка. Така. Ей, съжалявам, че е лаги, ама... Тук е също ми е доста мъничко. А сега карам с 20. Добре, да видим къде. Не, тук е джет игра. Не. Добре, ще паузирам да си намеря нещо. И така, намерих си арената, ще играем. Но сме много малко хора, така ще трябва да изчакаме. Вече идват доста. Това прилича като стария скин на Mr. Gamer 911. Ако го знаете. Добре, ще има доста да се чакам, така че се видиме след една секунда ваше време. И така, ще ми ладва, аз съм... Да. С бандикам. Съжалявам, че снимам на то бандикам шиба, но... Просто на фрапса, нещо не имам звук, не мога да говоря. Тук няма се хради, за всеки случай. Така че... Ей, навсекъде ли има джубосове? И тука ли бе? Не беше изтърчено през тази. Тук се кача някакъв кредет. Назал е краднал дума. Музичка ма дразни. Не знам изобщо за какво съм я пущил. Аре да има 1%. Аз изключих и тя престана. Отцигам тук. Мали, но не съм ли много фешен? Ако хора не ме чувате много добре, това защото микрофона на слушалките ми се прецака, нещо са. И сега ползвам градения микрофон на лаптопа и... Така. Просто... Аз си намала това. Мале, някой го претрепаха. Някой го претрепаха. Мале, тия свине колко са много. Тавца ме намери. Тавца ме намери. Край, фак! Шит. Не съм много добър в хайдене. Окей. Колко сте? Блоки. Мале, ти са колко нас.
Аз пъй не гледах тия нашия отбор къде са крият. Аз не знам, че ще умра. Аз ако не се сложа на малко, това ще бъде направо... Не това. Добре. Това ще се лага, да. Вижте, и накъсваме и цепи. Имам много лабен кон. Даже ми лагва и повече, отколкото трябва. На следващото видео ще плейкам интернет. Мисля. Сетих се. Не. Не. Ще ми се да не ми цепиш толкова. Има место за някакво воден. Това някой като легне се сложи краката. Няма чумахме тук. Как може да е? Ти, грозен, лош. Що ма предаде, бе? 130 секунди. Много искам да ви избавя от лагенето, ама... И качи ли ще спираме на пауза. Съвим след една секунда ваше време. И добре, тия години ми биха. И сега сме много умрели. Казах нещо тъпо, що не знам аз какво кажа. Да. Мога ви покажа неща сме имаме. Тук в този сървър се има приятел Марса. Той тук много ми харесва да се направи това. Не пърчат ми какво е вебкам, но това е вебкам. Още повече мъчилки е път тук. Мяу. Ето ли го скайпи? Тук вече няма мицепи. Това бутуци разни. Тук не знам дали знаете това, не знам. Може би са го същото. Взехме си обсидиан, защото ние какви сме умни и само аз сетих за една много яка дяволия. Значи, играме на една игра Geometry Dash. И копаме тук, ама ми се ще да играм на тази игра, защото копам и ми доскучава. И само намирам един буркан, тъй като до мене, на бюрото. Взимам този буркан и го слагам на мишката и пускам си мишката, но си копа. И си играм на Geometry Dash. Или 2 минути и ви покажа. Ето тук имаме една ширна градинка. Тук XP фермичката. Падат преди сме разни. Ендър портал, който не работи. Ето го. Дълго как. Много дълго. Широко. Знаете какво е това? И това е най-големата атракция от нашия айланд. Не е ли голяма? А знаете ли за колко време го направихме? Направо се бъхтахме от работа, двама човека не мога да направим. Тук се срещнахме с един педерас на Uber. Това е неговия. Забравя да ви покажа някакви неща на този Убърския айланд. Да, тук един педерас се опитва да прави каблстоун, такова, което генерейтва каблстоун. Знаете.
за какво ви говоря. Имам два къде копаш. И е тук с моят приятел Марсел. Марсел, опитахме се на това да му покажем как се прави, ама... Той ну се дрънка. И тръгна да се прави и прави кабелстомейкъра, значи така да е, 2 купчета вода, ама не прави дупка. Трябва да има дупка е тук. И едно купче лава. Само едно. Слага е тук една дупка. Така да е. Чупи купчето къде е. И се чува едно... И какво става? Що им обсидиан? Нищо си не. А после тръгна, опита се ми гриф тук на Айланда. Много странно, изгрифи ни част от Айланда. Е тази малка пътечка. И той се опитва да се качва. Ами ние си имаме пътечка. И копеленцето сега... То ендър портал не работи. Получавам... Такова. Лилаво виждане, пурпурно. И такова. Наузия. Демек, тук имам нещо. Почти не знам, изобщо за какво ви показва шибания ми Айланд, като изобщо ви не дреме. За тия буквици. Ето тук имаме това, го събирахме толкова време за него. Ето тук имам машина. Ами, да, надявам се клипа да ви е харесал. Ако искате и ви е харесал клипа, да дадете лайк, палци нагоре. И... Бай, хора! Благодаря за гледането. И ловец съм, и рибар съм. Добре, добре!